темата. Ще чуем едно интервю с новоизбрания градоначалник на град Пазарджик, Петър Куленски, защото той даде пресконференция в последните часове, в която засегна темата генерално за спорта в Пазарджик. Разбира се, ние ще акцентираме върху така неговите думи, свързани с футболния тим в Пазарджик. Ето какво каза той. Това, което искам да кажа със спорта, аз го видях с очите си и го споделят и моите колеги, че през годините се е надувал един огромен балон, който в началото на тази година и може би в средата на тази година започвам вече да издиш, тъй като общината е взела да се задъхва. Окончателно се е спукал с пълната абдикация и спиране на финансирането в началото на есента, последните месеци от мандата на предишното ръководство. Само да кажа цифрите. Имало ангажимент общината да отделя по 350 000 лева на месец за волейболния отбор и по около 300 000 лева на месец за футболния отбор. От справката, която имам, 5,5 милиона лева, като над 90% от тях са дадени до месец август от началото на годината за два частни клуба. Повтарям, частни клуба. Не искам да бъда разбиран погрешно по никакъв начин. Аз като човек, който е отдал целия си живот на спорта, искам да помагам на спорта. Но кажете ми как ще стане това, като само за следващите 10 дни ние трябва да разплатим спешно 2,5 милиона лева, а по запорираните сметки на общината има не повече от 100 000 лева в момента. И се питам аз кое е по-належащо? Да се чистят улиците и да се събира бакулка, да е светло и да дадем пари за заплати на професионални спортисти, които понякога са в размер от на няколко десетки хиляди лева на месец. Да, искаме да помагаме и ще го правим, но според моментните финансови възможности на общината и без това да става за сметка на други дейности, като комунални услуги, ток, транспорт, сметопочистване и така нататък. Така че е хубаво това хората да го знаят и да се спре веднъж завинаги с спекулациите.